Точно така, бейби. Аре, скъпа, аре, миличка, малко така да ме лапаш кура, въвичката, кура, атка, моите миши. Пащаме тези курвичката за косата. Бута ми въвичката така, да ме лапа кура. Да ме лапа кура така. Скъпа, обаче с малко повече плюнка, така да може да е по-лигаво и мазничко, когато ме лапаш. Атка, скъпа. Искам да се поиграеш с езичета така малко повече. С езичета така малко повече, така да ме лапаш. Така да въртиш на кура така с езичета. С малко повече лиги, скъпа. С малко повече плюнка. Супер лапаш. Супер си, скъпа. Браво, супер. Така ги правя, аз сващам ги за косичките ги, нали, обясних как за какво става въпрос за свирките, когато ми правят, когато ми духат. И след това, айде, бейби, айде, скъпа, айде ми дадеш в дупенцето, айде в дупето, днеска искам да чукам в дупенцето, бейби. И тя ми вика, не бейбе, там много боли, или повече пари ще искам отзад. Добре, викам, куро, нямаш проблеми, цакам ти на курвата парите и давам в дупето. Така. Да, и после почва като звяр. Грубо и бързо, и много бързо. Винаги обичам бързо да го... Пляс. Бързо. Груб съм. Грубо и бързо го натрясна. Защото така се прави. Аз съм играч.